Цариброд като град на кръстопът или порта, свързваща Западна Европа с Близкия изток, както някои му викат, днес е малък, симпатичен градец. Намираш се на магистралния път Белград-София и на бъдещия коридор номер 10. Но ако искаме да се докоснем до старините на този град, трябва да започнем с пътя. Тази вечершната сбирка на нашия семинар «Миграция и мобилност култура» е посветена на 98-та годишнина от подписването на Ньойския мирен договор. Онзи момент, когато нашите баби и прабаби осъмнаха с черни забрадки. Това е културна проява, искам да подчертая. Диалога с нашите сънародници от татък западната граница продължава и ще продължи. Нещата са изключително динамични, но никога не трябва да забравяме историята си. В рамките на тези прояви, които станаха ноември и ще стават може би до края на годината, са в рамките на отбелязване годишнината 98 години от Ньойския договор. И филма, докъдето погледът и стига, така се казвам, и така бях поканена от ръководството на Етнографския музей да бъде представен за техни колеги и за гости, които и аз ще покана. И мисля, че той много добре се вписва в тази тъжна годишнина, защото филмът е така направен положително от към хубавата страна на Цариброд и царибродчани. 2004 година го направихме и тогава може би той не ни беше толкова интересен, но колкото повече минава времето, забелязвам, че той става все по-така интересен, по-приемлив, защото починаха някои от нашите там актьори, герои, да, в филма дядо Васил Пейчев, столетникът на Цариброд, който е носител на олимпийската факла 1936 година. Тя минава, нали, през тогава Кралство Югославия, минава през Цариброд за България и дядо Васил Пейчев като колоездач, като носител на много награди, има честа той да носи факлата и той ни даже показа копие, всички, които са носили тази факла, са получили умалено копие на оригиналната и той си я паси, показваме я. След това вдовицата на известният художник, който нарисува чудесни графики за Цариброд, Цариброд, който изчезва, Венета Петрова, актриса в Царибродския театър, Христо Ботев, тя също разказва за стария Цариброд и за Методи Петров, интересни неща. Ползваме архивни така документи и снимки, които сме събирали в Цариброд, в Царибродската библиотека, не толкова колкото архивни документи, с които аз разполагам, и радиотелевизия Цариброд, които са в копродукция с тях, направихме този филм. Държа да кажа, че най-важното всъщност е следното. 2004 година, 4 години след падането на Милошевич, Цариброд изборите печели една местна регистрирана за общинските избори партия, оглавявана от правнука на първия кмет на Цариброд след освобождението, Нако Соколов. По негово време се електрифицира Цариброд и получава градски облик. Неговия правнук, много така активен млад човек, иска да популяризира хубавите неща в Цариброд, неговото културно-историческо наследство, природните му дадености, и ми предлага аз да направя този филм, а общината да поеме ангажимент да направим нещо като царибродски етър, като етъра в България, и по този начин да популяризираме, нали, българското в Цариброд по един много хубав начин, привличайки вниманието и на туристите, и на българи, и на сърби, и на чужденци, все едно, който пожелае да заповяда в този етър. Обаче, какво се случва? Белград не харесва такива хора, които работят, нали, за подпомагане българщината по този начин, които са извън неговите схеми, правят всичко възможно да унищожат тази партия, разбиват я отвътре и, за съжаление, Емил Соколов не може на натиска да издържи, млад човек си отиде, почина от инфаркт. И тази идея ние не реализирахме тогава. Той искаше общината да я финансира, за да покажем, че можем с наши усилия това да направим. Колкото времето минава, се сещам за него. Този филм, това е, нали, това малко маниско в бисерчето, в тази огърлица от хубавите така
елементи, които има, съществуват във филма. Идеята е да възродим Цариброд по един хубав начин, въпреки проблемите, с които се срещаме всекидневно, да възродим това, което се е запазило като природна даденост, като културно-историческо наследство, за да можем да кажем, ето, в този град, в този район, българите, въпреки превратностите на съдбата, до днес са оцеляли. Ето, това е в навечерието на 100-годишнината.